Здравейте! Започва Спортна зона. Останете с нас през следващите минути и ще видите. Иван Георгиев стана европейски вице-шампион по силов трибой. Ангел Здравчев донесе успех на Саяна Хаскова от Левски Карлово. Гимнастичките на Ида с благотворителен коледен концерт. Иван Георгиев. Запомнете това име. След световната си титла Хасковлята стана и европейски вице-шампион по силов трибой. Георгиев спечели сребърен медал на първенството в Полша. Иван Георгиев безспорно един от спортистите на Хасково, които прославиха най-много града и страната ни през годината. След световната си титла по силов трибой завоюване на първенството в Турция, Георгиев стана и европейски вице-шампион. На състезанието в Полша Хасковлята се класира на второ място при юношите в категория до 116 кг. На клек Иван завърши с постижение от 250 кг. На лежанката вдигна 205 кг. На мъртва тяга най-добрият му успешен опит бе на 305 кг. Така Хасковлята завърши с тотал от 760 кг. След големите първенства се връщаме на местно ниво и то в аматьорския спорт. В среща от последния кръг на есения полусезон в трета Югоизточна лига Саяна Хасково победи Левски Карлово с 2-1. Отборът на Саяна Хасково завърши есения полусезон с победа. В мач от последния кръг преди зимната пауза в първенството на трета Югоизточна лига червено-белите се наложиха над Левски Карлово. Така тимът воден от Живко Желев продължи добрата си серия, записвайки шести пореден мач без поражение. Това бе и четвърта поредна победа за Хасковли. Двубоят на Ямача започна равностойно, в 17-та минута гостите стигнаха до гол, който обаче бе отменен заради нарушение в атака. Постепенно домакините наложиха натиск и стражът на Левски трябваше на няколко пъти да спасява отбора си. В 40-та минута Християн Карастойков все пак капитулира. След асистенция на опитния Тодор Колев, Ангел Здравчев даде аванс на своя тим. При резултат 1-0 футболистите се оттеглиха на почивка. След подновяване на играта Хасковли натиснаха противника и стотината фена дошли да изгледат на живо мача, започнаха да предчувстват втори гол за червено-белите. Така и стана. 15-ти на минути след подновяване на играта Ангел Здравчев отбеляза второто си попадение в мача. Положенията пред вратата на Карастойков се редяха едно след друго, но Хасковли не се умяха да отбележат трети гол. В края на срещата гостите от Карлово намалиха за 2-1, но силите им не стигнаха за нещо повече. Попадението за Левски вкара влезлят като резерва Теодор Андреев. С успеха си Хасково натрупа 35 точки и се изкачи на 6-то място. На първата позиция ще зимува Несебър. В изминалия кръг лидерите в първенството и втория в таблицата Асеновец не се победиха. Дербито на върха завърши без попадения. В друг мач от кръга Вере очаквано загуби от Ямбол. Гостите спечелиха с 1-4. Отново през уикенда Розова долина загуби с 0-1 от Атлетик. Карнобат също записа домакинско поражение, но с 0-3 от Локомотив Пловдив. Със същия резултат Загора спечели срещу Борислав Първомай. Спартак взе гостуването си на Сокол с 1-2, а Черноморец и Беро изненадващо завършиха 0-0. Равенство имаше и в Сливен. Домакините завършиха 2-2 с Родопа Смолен. Матчът между Гигант и Димитроград ще се играе на 30 ноември от 14 часа и 30 минути. Двубоят бе отложен заради домакинството на Гигант на ЦСКА София в среща от турнира за Купата на България. Отново на 30 ноември Локомотив приема Розова долина. Двубоят е отложен от 18-ти кръг. Победа, загуба и равенство записаха хасковските отбори в областната група. От трите местни тима до пълния успех стигна единствено Хасково 1922. Без особени затруднения Хасково 1922 спечели домакинството си на Свиленград. Още през първата част имат на Живко и Робалев се осигури аванс след головете на Бакалов и Гаргов. Преди почивката гостите все пак успяха да намалят с попадането на Емилиан Зотев. Малко им трябваше на Хасковли да се развихрят след паузата. Домакините не оставяха кой знае какви шансове на противника. Затова допренесе добрата игра на вратаря на Хасковли Светослав Димитров. През второто полувреме домакините вкараха 4 безответни гола. За крайното 6-1 се разписаха Радостин Верадинов, Иван Маринов, Вълчо Димитров и отново Румен Гаргов. С
победата Хасковли натрупаха 16 точки и са на 6-та позиция преди последния кръг от есения полусезон. Стъпало по-нагоре на стълбицата са футболистите на ОФК Хасково. В изминалия кръг тимът на Емил Ангелов завърши 2-2 с Свиленград 1921. В останалите матчове лидера Любимец 2000 не допусна изненада и разби дубъла на Саяна с 0-4. Успех записа и втори отбор на Арда, който срази Марица с 4-1. Хебро взе гостуването си на сакарски спортист с 1-3, а Раковски загуби с 0-1 от Любимец 2018. В последния кръг преди зимната пауза Хасково 1922 приема Арда. Матчът е на 3 декември от 14 часа. По същото време Хеброс е домакин на Свиленград, а Саяна 2 на Герганен извор. Ден по-късно ОФК Хасково приема сакарски спортист. В градско дърби се срещат двата тима на Любимец, а Свиленград 1921 е домакин на Раковски. Преминаваме в ханбалната зала. Туплика отстрани Хасково и продължава в четвъртфиналите в турнира за купата на страната. Феновете на ханбала препълниха зала Вълчо Даскалов за поредното регионално дърби между Хасково и Туплика. Този път обаче срещата не бе от женската Б група, а от турнира за купата на България. Осминафиналният матч започна с предимство за гостите, които този път бяха записани като домакини. Ханбалистките на Туплика си осигуриха аванс още през първата част. На почивката резултатът бе 19-15. След паузата силите на Хасковлийки не стигнаха за нещо повече, освен да намалят пасива си. В крайна сметка Туплика спечели с 36-33. Победата в Хасково състезателките на тима от Минерални бани се класираха за четвъртфиналите в турнира. Техен съперник в тази фаза ще е отбора на Сливница. Хасковските джудисти останаха на крачка от призовата тройка в отборното класиране на международния турнир, организиран от Локомотив София. В индивидуалната надпревара състезателите не стигнаха до 19 отличия. Отличното представяне на хасковските джудисти към края на състезателната година продължи и на международния турнир Локомотив София. В отделните възрасти и категории на надпреварата Хасковли се пребориха за 19 медала. Отдавна не сме ходили на такъв турнир, който обхваща абсолютно всички възрасти, от най-малките подготвителни групи до мъже. Наистина ние участвахме с почти пълен отбор. Почти всички деца, които виждате в залата, участваха, взеха участие и показаха резултат такъв, какъвто заслужават, защото те полагат много усилия и се трудят всеки дневно. Така че успеха наистина пак е на лице. Хасковли завоюваха общо 8 златни, 1 сребърен и 10 бронзови отличия и се наредиха на четвърто място в комплексното класиране. С първи места в своите категории са Теодор Караколев при момчетата до 12 години, Станимир Ангелов, Емо Христов и Владимир Тодоров при момчетата до 14 години и Калуян Иванов, Димитър Димитров, Антон Димитров и Джани Бачваров при юношите старша възраст. Съотборникът им Димитър Даниелов завърши втори при 14 годишните. С представянето си състезателите заслужиха купите за второ място в отборната надпревара за момчета до 14 години и за юноши старша възраст. Наистина много добри постижения за цялата година. Доволни сме от цялото представяне на целия отбор и най-вече на зимната работа си показва резултат. До края на годината хасковските джудисти обмислят да участват на още два турнира. Единият от които е в Сливен, а другият в Турция. Благотворителен концерт организират от Хасковския клуб по художествена гимнастика АИДА. Средствата ще бъдат използвани за закупуването на уреди за тренировки и трика за състезателките. Концертът е на 16 декември. По традиция от Хасковският клуб по художествена гимнастика АИДА организират коледен благотворителен концерт. И тази година от местната школа няма да изневерят на традицията. Благотворителната инициатива ще бъде на 16 декември в зала Дружба. Ще е забавно за всички. Подготвили сме една обширна програма, както изпълнение на децата в индивидуалната надпревара, така и ансамблови съчетания, общи танци, които готвим с голямо желание. Така че се надявам да стане един хубав празник за всички. Специално за концерта от чужбина ще се завърнат бивши състезателки на Хасковския клуб. Повода за благотворителния концерт като цяло на първо място е това, че тази година навършваме 10 години от създаването на клуба.
И за тези 10 години през клуба са минали много момичета, от, както от град Хасково, така и от град Димитровград. Другия повод, за да го направим благотворителен като цяло, е за да можем да спомогнем със средства за закупуване на новите уреди за новата състезателна година, както и за ушиване на ансамблови трака за гимнастичките. Да, връщат се много от нашите бивши възпитанички. Някои от тях се включиха и в общите танци, които подготвяме, което страшно много ме радва. А има и такива, които се връщат специално заради концерта от чужбина, защото са студентки вече там. Концертът ще бъде страхотен завършек на една добра за състезателките година. През сезона хасковлики участваха на доста надпревари и стигнаха до много призови класирания. Всяко едно състезание е успешно за мен, не заради друго, за това, че децата стават по-уверени в себе си и виждам техния напредък. Стараят се страшно много. Да, ние безспорно нямаме базата, с която разполагат отборите, които са в големите градове, но и на тези условия ние постигаме добри резултати, така че всяко едно състезание през изминалата година беше важно. Участвали сме на 13 състезания, 5 от които са държавни първенства. Както знаете, ние сме и член на Федерацията по естетическа гимнастика, там също се включихме в държавно първенство и също участваме по състезание с естетика. Така че опитваме се и на двете места да сме максимално добри и да напредваме. Волейболният Арда загуби от Черноморец Бяла. Срещата от пети кръг на Висшата лига се игра в зала Арпезос. В среща от пети кръг на източната група на Висшата лига Арда прие Черноморец Бяла. Матчът започна равностойно, откриващия гейм вървеше точка за точка. В самия край гостите успяха да си осигурят предимство, взимайки честа с 23-25. Вторият гейм се разви по подобен начин. Кърджалийци имаха възможност да изравнят, но гостите отново бяха по-концентрирания тим в края на гейма и поведоха с 0-2 след 25-27 точки. В третия гейм опитът на състезателите от Черноморец си пролича. За кратко време гостите си осигуриха добър аванс и след 21-25 стигнаха до чиста победа с 0-3 гейма. Виждате, че ние играем основно с юноши наши, на нашия клуб, като нашата основна цел в момента е да се обиграват, за да могат евентуално да се класират на финалите, където да бъдат сред най-добрите отбори във възрастта си. За сега успяваме, тъй като в момента сме лидери в нашата група, в тяхната възраст, юноши старши, така че е много полезен всеки един матч за тях. Матчът срещу Черноморец бе последен от тесения полусезон в източната група. Евентуално ще продължим в февруари месец, но тогава имаме доста срещи с юношите, така че продължаваме с тях да работим и се надявам втория сезон да играем още по-добре. Има доста голям напредък, виждам аз, което ще им помогне много, за да достигнат до целта си финалите на България. След 5 изиграни срещи, Арда е с актив от едва 3 точки. Тимът заема 5-то място след една победа и 4 загуби. Поредни успехи за Хасковската школа по спортна гимнастика. Кристин Кръстева спечели битката в многобоя на турнир в Благоевград. За 18-ти път в Благоевград се проведе международния турнир по спортна гимнастика на името на Любчо Солачки. Участие записаха състезателки от Гърция, Северна Македония, Сърбия, Англия и България. Сред родните представителки имаше и възпитанички на Хасковската школа. Местният клуб юнак бе представен от Кристин Кръстева, Радина Димитрова, Виктория Кирякова и Дивна Николова. Кристин Кръстева се представи на познатото високо ниво и спечели битката в многобоя. Тя завоюва златните медали още на прескок и земна гимнастика. Хасковликата се класира на второ място на града и на смесена успоредка. Съотборничката Виктория Кирякова се класира на четвърто място на смесена успоредка и на осмо на града. В многобоя Кирякова бе осма. Александър Вакрилов спечели бронзов медал на световното първенство по скокове на батут за младежи и девойки. Състезателят на Димитровградския клуб «Младост» стигна до отличието в тандем с Пресиян Вандев. Шампиони в синхронните скокове станаха състезателите на Япония. С тази информация се разделяме. Довиждане до нови срещи!